Здравейте! Аз се казвам Филина Ахмедова. Ние сме ученици от 9-ти клас при средно училище Вичо Гранчаров от град Горна Оряховица. Обучаваме се в паралелка с профил изкуства, изобразително изкуство и музика. Задачата, която ни бе поставена, беше да представим химичните елементи като емоция през нашите очи. Всеки ученик представи индивидуално проекта си, като след това аз и Габриела ги сглобихме в една цялостна презентация. Здравейте, аз съм Летисия. Ние с Яна подготвихме крайното оформление на периодичната таблица, като обединихме работата на всички в едно. Здравейте, аз съм Яна Георгиева и ще представя проекта също. На пръв поглед проектът представлява един доста колоритен и сам по себе си уникален прочит на периодичната таблица. Всяка група изглежда по-различна и по-цветна от предходната. Това е така, защото той е крайният продукт от дълбочинния труд и споделената идея не просто на един ученик, а на цял един клас. Химията обикновено се явява като труден и непосилен за разбиране предмет в очите на тези, които за първи път се сблъскват с него. Тази емоция доста често става постоянна част от съзнанието на ученика, обезкуражавайки го да направи първата стъпка и да покаже интерес към него. Целта на задачата, която бе поставена на нас учениците и която доведе до направата на този проект, бе точно да ни предостави пространството да се отървем от нейните окови, като се интересуваме и използваме различни ресурси и въображението си, за да я изпълним. Ключов похват при изпълнението на заданието и представянето на завършеният му вид на първо място бе визуализацията. Всеки ученик имаше задачата да представи химичните елементи от възложената му група, като за основа използва оригиналното им оформление в Менделеевата таблица, добавя обобщена информация за тях и изобразява физическото им взаимодействие с човешкия организъм чрез емотикона по негова преценка. Завършеният проект от своя страна прави разбирането на елементите доста по-заинтригуващо и лесно, благодарение на емотиконите и ключовите думи, които включват. За мен изпълнението на моят дял от задачата, която целият клас поделяхме, беше отговорност, но и глътка свеж въздух, защото ми позволи да се отдалеча от стандартния начин на учене, който обикновено представлява заляването на глава в учебниците до късните часове на нощта. Друго нещо, което ми допадна, е, че всеки имаше свободно поле за интерпретацията на заданието, като единствено условие бе представянето на подобаващ завършен продукт. Работата по проекта от моя страна поне не бе съвсем гладка, но пък трудностите ме поставяха в позиция, изискваща нов подход и предприемане на различен начин на мислене, който поне според мен също е позитив. С проекта периодична таблица разбрахме, че химията може да бъде лесна и интересна.